Имайте предвид, че скоростта, с която в момента се кара тази кола, я мъчи. Това по инерция, бе. Тя просто прекапва и си казва, айде тук да приключваме, защото на мен не казва. За това говори! Това е най-мощното, както чувате, най-бързото и най-леко серийно Мазерати. Правилно някога двигателя на MC Stradale атмосферен 4.7 V8, мощността му увеличена на 450 коня. Благодарение на нарастването на въртящия момент може да развие до 301 км в час. Черният килим не ни позволява да чуем симфонията на V-образния му 8-цилиндров двигател, защото това, което чухте преди малко, е леко загатване така. Просто леко загатване да пробуди малко тия дружба, които вече са заспали. Но и клетката според мен е напълно достатъчно. Дай газ! Слабо! Още! Чухме частица от това, което се крие отпред. Един дрифт.